А по-късно ще инспектираме, разбира се, какво са сготвили. А ние се оправяме, уважаеми зрители, към най-удобния диван в ефира на BTV, защото там ни очаква поредната доза красота за днес. Този път поднесена от новата носителка на титлата Мис България и нейните две подгласнички. За тежестта на короната и отговорността да бъдеш мис. Момичета в това е първото телевизионно интервю, им казваме здравейте, дами. Здравейте. Здравейте. Честите красавици. Деси още пиме. Сънувам ли? Коледа ли? Не. Кажи да. Добре си, златни момичета, миски, какво става тук? Ей. Кафето понеделник. Айде, честито. Честито. Кажете сега. Благодарим. Как се чувствате? Благодарим. Честито на миската. Благодаря. Чувстваме се много развълнувани все още. Щастливи сме. И се радваме много, че можахме да създадем толкова красиво събитие. И Сара Младенова, Мис България 2021, наистина да станеш най-красивата българка. Какво е? Освен, че е приятно. Ами, голяма чест и отговорност. Наистина, много се радвам, че точно аз станах Мис България. И в момента следва да докажа на хората, че наистина мога да бъда една достойна победителка. А очаквала ли си? Не, честно да ти кажа, защото не съм очаквала, да. Е, с каква идея се явяваш? Ами... На самия конкурс с децика, каква амбиция и каква прогноза? Имаше... Моята амбиция е да първо на този конкурс реших да се явя, нали, защото ми беше много интересно. И също така аз имам кауза, която те първа предстои да докажа на хората, че мога да бъда толкова отговорна, че да наистина да я осъществя. Каква е твоята Моята кауза? Моята кауза е за развитието на спорта в България, така като съм национална състезателка по фехтовка. И лично аз ще мога да подпомогна на много малки деца, млади хора, които искат да се занимават със спорт. А какво дава фехтовката, действително, като спорт и този на момиче? Фехтовката дава много възпитание, учи на дисциплина и е много интелигентен спорт. Аз лично го тренирам от 8 години. А опасно ли е? Не. Има си предпазни костюми, които те защитават. А какво си представяш да конкретно да се случи? Да направиш или да така, накараш да бъде направено? Ами, да дам някакъв пример на младите деца. Да знаят, че спорта е здраве, спорта е нещо много хубаво да се занимаваш малък с него, защото ти помага за напред в живота. Лично на мен спорта ми е дал изключително много неща, които в момента супер много ми помагат в житейския. Браво, а координацията си ти е страхотна, нали? В да, нямаш... да. На штрек си през цялото време. Да, някой момче, ако те заговори, ими да. Веднага се приключва някак. Само движение. Добре. Всъщност, всяка една от вас е избрана за мис в съответния си роден град. Точно така. Да. Кой откъде е? Аз съм от Шумен. Аз съм от Варна, в съседство. Да. Аз съм от Пловдив. От Пловдив. Ти си първата подгласничка. Да. Стела Гечева от Пловдив на 22 години. Да. Стела, разкажи ти наистина твоите впечатления да участваш в най-престижния конкурс за красота в България и да бъдеш... Определено много си забавлявах. Аз отидах с идеята да не вземам нещата прекалено насериозно, разбира се, с отговорност. Но просто реших, че ще се срещна с много момичета, които имат подобна съдба като мен. Избрани са в своя град за най-красивата тази година. И със сигурност много положителни емоции ни донесе това. Също така и много ангажименти, свързани с самия конкурс, репетиции. Да, вълнуващо ли минава среща? Вие сте заедно, предполагам, да. Дълго време. Да. И сте само заедно, нямате право да правите други неща. Как ви се отрази този лагер? Беше много приятно, поне за мен. Много си паснахме като характери момичетата и беше абсолютно приятелска атмосфера. Нямаше женско напрежение? Не. Защото обикновено сме чули, като има много женска енергия на едно място и стават конфликти. При вас не е било? Не. Изобщо. Сега ти си завършила математическа гимназия и в същото време следваш специалност медицинска козметика. Да. Как стана това? Смисъл, ми звучи като две различни посоки. Абсолютно. Ами, математиката е навсякъде. Също така от малка ме влече модата, красотата. Те са тясно свързани една с друга. Също така от малка помагам в семейния бизнес, имаме салон за красота и този занаят съм го... И какво? Кое беше първото нещо, което се научи да правиш?
Първо започнах с фризьорството, но в течение на времето се насочих по-скоро към козметологията. Да, и е доста по-модерно. Да, абсолютно. Развиваща се специалности напоследък. И си се хванала да учиш точно това с идеята да можеш да продължиш семейния. Да, да се развивам, да, в тази сфера. Окей. Okay. Спомена, че си изкушена от модата, това е било по-скоро като интерес. Да, абсолютно. Докато разбирам, че Стефани си е моделствала, да, и може би още моделства. Да. Това е Мис България Интернешнъл 2021. Точно. Мисля, че за първи път имаме тази категория на... Ами, доколкото разбрах и аз. На Мис България. Да. Тоест, ти си първата носителка на тази корона. Да. А какво е особеното? Особеното... По-различното. По-различното е, че ще представям България всъщност на самия конкурс, за който все още и аз, за жалост, нямам информация. Мис Интернешнъл. Да, Мис Интернешнъл, може би нещо от сорта. Къде ще се съспи, знаеш? Все още, да, нямам детайли наистина. Но ще е в чужбина някъде. Ми, може би, да, предполагам, че би трябвало. Като сме на тази тема, Сара, а ти, реално, ставайки Мис България, какво ти предстои? На мен предстои да участвам в конкурса Мис Планет, който и аз не знам точно кога ще е още. Да. Се надявам, да, в тия трудни времена не са ясни, да, но ще разберем всички. Да. Стефани, да се върнем на теб. Ти всъщност се занимаваш, как да кажа, полупрофесионално или професионално с мода? Бих казала професионално, макар че то по-скоро, нали, не е основното нещо, с което се занимавам. Mm-hmm. Уча, паралелно с това работя и същевременно се занимавам и с модата. Всъщност. Какво учиш и какво работиш? Уча в Икономическия университет в град Варна със специалност маркетинг. Трети курс съм вече. Работя в голяма строителна фирма в Варна като технически секретар. И така, и отделно моделството. И да, това звучи като да ти е доста пълен деня. О, да, определено. Заета си. Заета. Разбирам, доста, че обичаш и ездата, и екстремните спортове. Обичам, да, макар че напоследък съвсем не съм имала време за подобни изяви. Кой екстремен спорт ти допада? Нещо екстремно? Обичам различни неща да пробвам. Миналата година, лятото, имам на 20 август рожден ден, лъвча съм. И всъщност имах подарък скок от спорховия мост във Варна, което беше изключителна емоция. Кажи речи, да. Да, аз съм скачал от Варна. Да, да, да. Смисъл, много е готино. Обичам такива неща и така. Сара, всъщност за теб ти предстои да бъдеш абитуриентка, да не така? Да, до година. До година? Да. Дойде. Да, да. А решила ли си после какво ще следваш, да, и въобще как си представяш бъдещето си? Ами да, мисля след това да уча в Софийския университет със специалност журналистика. Така като съм по-контактна личност, обичам да имам връзки с хората и за сега това си мисля. Добре, какъв тип журналистическа работа те влече? Ами... Представила ли си къде искаш да работиш, примерно в CNN, в BTV, ами... в някой вестник? Разследваш журналист да бъдеш? Да, може би разследваш журналист. Разследваш? Да. Какво би се хванала да разследваш? Тежка категория. От нещата, които наблюдаваш сега в нашата мила родна действителност. Ами, в момента не мога да се цитя точно, но... Да, аз питах просто, ако има нещо, да, което сега ти е направило впечатление, да, подразнило е сетивата ти и има желание да го видиш така... Очи в очи. Да. Разчепкано в последния му детайл. Добре, за финал да кажете, всъщност, преди, че това не е първия конкурс, на който се явявате за красота, най-големия до момента е, променя ли отношението на околните това, че в един момент, от един момент нататък вече имате мис пред името си? Ние точно това обсъждахме всъщност преди, да, ефир. Че всъщност след самия конкурс всички имаме изключително много нотификации съответно в социалните мрежи и как хора, които по някакъв начин вече не са в нашето ежедневие, прекъснали сме някакви контакти или нещо от сорта. Изведнъж се сетиха, да, поздравяват ни. Започнаха да се връщат към вас. Ами да, което няма. Всеки иска да е близо до... Да, пък от една страна е хубаво, защото отново завързваме контакти и има положителна енергия насочена към нас. Така че няма лошо. Не, разбира се, всичко е много хубаво. Човек, когато постига целите си, в край на краищата, живота се завърта около него и има нови неща. Благодаря ви, пожелаваме ви успех.